Здравейте! Днес ще ви представя White Lux LED Stick Pro. Компактно устройство за домашна грижа за кожата, което помага при подпухналост, уморен вид и появата на финни линии. Устройството разполага с 16 прецизни LED диода и глава от медицинска стомана, която осигурява комфортно и приятно приложение върху различните зони на лицето и шията. Разполага с 3 LED режима: червена светлина за фини линии и по-стегнат вид на кожата, синя светлина при несъвършенства и лилава светлина, която комбинира предимствата на двата режима. White Lux LED Stick Pro комбинира LED светлина, EMS микроток, нежна вибрация и затопляща терапия. Благодарение на масажиращото действие подпомага микроциркулацията и лимфния дренаж, което може да помогне за намаляване на подпухналостта и освежаване на вида на кожата. Въртящата се на 90 градуса глава позволява по-удобно третиране на различните зони и по-лесно следва контурите на лицето. В комплекта ще откриете White Lux LED Stick Pro и кабел за зареждане, така че можете да започнете употреба веднага. Устройството се предлага с 2 години гаранция и е създадено за хора, които искат лесна и удобна грижа за кожата у дома само за по няколко минути на ден.